Скъпи приятели! Започваме с една новина, но на българските общини е следващият ни репортаж, който ще ни запознае с един проблем, стар колкото търговията с цветни метали. Какво ни е подготвил Густомир Велков, предстои да разберем сега. Здравейте, скъпи приятели, Густомир Велков. Научихме, че голяма част от българските общини не искат да пестят общински пари. Защо? Ще разберете сега. Здравейте, какъв е проблема и защо се обърнахте към господаря на ефира? Да започнем първо с глобалния проблем за боклука, който е проблем за цял свят. И се появява тази технология за преработка на боклук, от която буквално се преработва сепарирания от сметащото пластмаса. Ние работим по тази технология и произвеждаме капаци за канализационни шахти, за ел-шахти и дъждоприемни решетки. Цената на продукта е доста приемлива и затова недоумяваме защо общините не желаят да поставят тези капаци при положение, че ще икономисат много от бюджета. А сме свидетели, че ежедневно в България много градове осъмват без капаци на шахтите. Цели улици в Бургас се осъмнаха без капаци на шахтите. Само за една нощ са откраднати повече от 60 метални капака. Масово са откраднати капаците в Меден рудник. С какво са по-добри тези капаци от пластмас и от пясък, които произвеждате от останалите? Не се крадат. Те са водонепроницаеми, диелектрик се, не корозират, с ниска изтриваемост. Доколкото разбрах, струват два пъти повече от останалите капаци, така ли? Да. Нашите са 140 лева, докато чугунените почват от 230 до 580. И отгоре на всичкото, това е българско производство, произведено в България. Не виждам защо трябва да внасяме чугунени капаци от Германия, от Франция, от Китай. Опитвахте ли се по някакъв начин да свържете с българските общини и да им предложите този по-евтин вариант на замяна на капаците на шахтите? Опитвали сме по много начини, но нямаме от никъде никакъв отговор. До Министерство на околната среда сме писали, до Министерски съвет сме писали, от никъде нямаме отговор. Казахте, че вашите капаци не се крадат. Това е един плюс, особено в Столипиново. Да. Ние сме точно тук на границата на Столипиново. Този капак стои тук от 8 месеца, не е пипнат. Крайна сметка в тази криза, това е една антикризисна мярка, абсолютно. Скъпи приятели, виждате, това е въпросният капак, който е от полимер и от пясък. Изравнен е с асфалта, няма опасност колите и камионите да спукат гума или нещо да им се случи. Няма как и да бъде откраднат, защото всъщност той не е метален и няма как да бъде предаден за вторични суровини. Надяваме се българските общини да обърнат внимание на тази технология и да спестят общински средства, защото в крайна сметка това са парите на данъкоплатците. За господаря на ефир от град Пловдив, Густомир Велков. Големи шахти, голямо чудо. Двамата роми чак застанаха мирно в знак на почет пред този уличен капак. Така трябва, господин Рачко, така трябва. Така, да. Какво да правят, след като не става за хранене, поне става за гледане. Като нищо, Столипиново може да се превърне в ермитажа на невъзможните за отмъкване шахти. Ние обаче, скъпи приятели, се чудим защо общините в България си правят оглушки, разбираш ли, и не пестят общински средства, като купуват от също толкова ефикасните и, забележете, 2 пъти по-евтини улични капаци. Защо? Не се сещаме за логична причина. Виж, за нелогични причини се сещаме. Много. Ако някой разумен общински чиновник е заинтересован от тези ефикасни капаци, нека ни потърси, ние ще го свържем с производителя. А сега